Здравейте! Ние от Real Estate Димитри днес ви предлагаме къща в Аспровалта. 380 метра парцела. Голям балкон. Фантастична гледка, която открива целия Стримонски залив. Двор е голям. Ще започнем отзад напред. Гледката, както виждате, уникална. Имаме склад и мокро помещение. Къщата има външна изолация, вътре е изолирана. Влизаме, имаме просторен салон, просторен хол, обзаведен. Дограмада също е сменена, вратите са сменени. Един брой детска стая. Баня отремонтирана с душ кабина. Къща има и трифазен ток, плюс спалня. Цената на този прекрасен имот е 130 000 евро. Благодаря ви.